се обърнал към техните притеснени и развълнувани родители. Да бъдат спокойни, защото те ще бъдат в добри ръце. Тук ще израснат, тук ще се научат. На тях в тази сграда ще им бъде предадено познанието. Това познание, което ще ги направи истински личности, и вие, родители на тези прекрасни деца, ще бъдете горди